стоя през цялото време тук и помоля организаторите и мен, каза, моля ви, искам да кажа нещо на тези хора, които са на концерта "Вдигни очи". Не само на концерта. Викторе, давам ти микрофона, ти ще кажеш каквото искаш. Добър вечер на всички. Искам да ви кажа, аз съм незрящ, но повечето хора също стават незрящи. Те не проглеждат какво става в държавата ни. Или си затварят нарочно очите. Отворете си очи, народе, и излезте на протестите. Айде от утре в понеделник целият народ вън на протестите. Стига пред тези телевизори! Трябва да сме организирани. Стига само сме седяли пред телевизорите. Всички вън! Пред парламента! И прогледнете оставка! Оставка! Приятели! Ай, драго е тук! Приятели! С това концерта официалната част приключва. Закриваме го, но тъй като сме обявили отворена сцена, сега всеки е добре дошъл да изсвири, да изпее нещо. И така, и ето давам вече официално Камен да закрие. Така, наистина, сега ще, ето, заповядайте тук. Ще чуем и тяхното изпълнение. Благодаря за това, че бяхте тук. От името на Организационния комитет "Чисти ръце" и наистина да чуем и да се слушаме в това, което днес се каза. Толерантността е до сряда. До сряда. До сряда, а след това вече вие ще разберете и надявам се ще участвате в това, което ще се случи. А сега нека да чуем този магически инструмент. Здравейте всички! Искам да поканя първо всички, които бяха с барабаните по време на всички протести от лятото насам, да се качат на сцената, за да направим заедно някакво. Да, заповядайте с барабаните. Ето това е една истинска импровизация. Ето тук сега ще чуем едно изпълнение. Междувременно, докато хората дойдат, ще ви разкажа днес, докато рисувах за 13-ти път Мадарския коник на Орлов мост, минаха фенове на ССК и ми викаха, че сме курви на Бойко. Това е кофти, смисъл показва културата на хората, но хубаво е всички винаги... Хубаво е всички винаги да заявяваме, че не сме тук и не сме заедно, за да подкрепим ГЕРБ, не сме тук за да подкрепим БСП, не сме тук за да подкрепим СДС, нито Атака, нито Движение Симеон Втори, нито ГЕРБ, нито сме дошли тук за да подкрепим която и да е друга партия от тези, които управляват, защото партийният модел на управление се изчерпи, изхаби се и не върши работа. Всички имаме нужда от квалифицирани, човечни, спазващи закони хора в управлението на страната. И ако това е друга система на управление, време е да я измислим, защото това, което се сменя постоянно, не върши работа и няма нужда от него повече. Правителствена лудница.
Господи,